Ja, okay, Sekunde. Така. Уважаеми дами и господа, колеги, благодаря ви, че се отзовахте на поканата ни за днешния ни брифинг, който основната цел е да представим отборът, с който тръгваме към категорична победа на предстоящите предсрочни избори. Предстоящи предсрочни избори, четвърти поред за година и половина, заради безвремието и хаоса, заради безхаберието, заради голямата измама, наречена промяна, всъщност една подмяна и измама, ГЕРБ СДС тръгва със силен отбор за категорична победа. По-голяма от тази, която спечелихме на 11 юли. Това е нашата заявка тогава, да напомня. Изпратихме 5 депутата в Народното събрание. Водачът на нашата листа, която е с 30 кандидати пълна листа, е Даниел Митов, когато всички добре познавате, заместник-председател на ПП ГЕРБ, два пъти външен министър, политик с ясна евроатлантическа ориентация. Втория е спортният министър в кабинета на Бойко Борисов, Красен Кралев, а след него са останалите депутати от 47-то Народно събрание, Павел Христов, Славена Точева, адвокат Балачев, които добре познавате. В листата отново са и партньорите ни от СДС в лицето на Медиха Хамза и Ирина Делчева от Гергьовден, както и представители всъщност на всичките наши общински, районни структури, общински ръководители, общински съветници, председатели на комисии в местните парламенти, хора от бизнеса, хора с различна професионална реализация. Всъщност, за да представим пълният списък на листата ни, ще помоля Павел Христов да представи колегите преди да продължим. Благодаря, господин Портник. Уважаеми представители на медиите, пълния списък на кандидатската ни листа за изборите на 2 октомври изглежда последния начин. Господин Даниел Митов, водач, беше представен, господин Красен Кралев, Павел Христов, Славена Точева, Бранимир Балачев, доцент доктор Медиха Хамза. На седмо място е Мария Димитрова, тя е магистър от Шуменския университет и от Националния военен университет в Велико Търново. Милена... Един от най-младите ни кандидати всъщност, да. Милена Димова, тя е общински съветник от групата в Общински съвет Варна. Димо Димов, председател на Общинския съвет в Провадия. Господин Щерю Георгиев, менеджер, собственик и управител на вериги заведения за хранене. Юлиана Боева, общински съветник и юрист. Юлиана Кайрякова, химик-технолог. Анатолий Апостолов, свободен артист. Ирина Делчева, менеджер и представител на партньорите ни от Гергьовден. Станислав Йорданов, млад човек, инженер. Госпожа Маргарита Калчева-Шабанова, тя е педагог. Марин Маринов от община Вълчедол, той също е педагог и треньор по футбол, изключително популярен сред младите хора в общината. Инженер Владимир Ненков представлява общинската ни структура в Девня. Доктор Руслан Тошев, доктор по медицина, очен лекар, познат във варненските среди. Антон Любенов, предприемач. Деница Димова, социален експерт, представител на община Ветрино. Николай Йорданов, менеджер и представител на Джария Грузия за България, бивш кмет на село Звездица, също популярна фигура. Траян Томов от община Долни Чифлик е заместник директор на Средното училище Васил Левски и общински съветник на политическа партия ГЕРБ в общината. Найден Андонов, представител на община Дългопол, е строителен предприемач. Венелин Стоянов, представител на община Суворово, е магистър инженер и към днешна дата е ръководител движение на ЖП Гара. Гюлейдин Кязим представлява Варна и община Дългопол, той е менеджер. Сашо Димитров е инженер. Николай Няголов – юрист, Николай Малев – икономист и Бранимир Георгиев – икономист. Благодаря. Благодаря. Да. Господин Митов, още две изречения. Само...
разбрахме нещата. ГЕРБ ще продължи да работи за проектите, които са от стратегическо значение за Варна. Това са проекти, работени от община Варна, но бяха умишлено саботирани от правителството на Продължаваме промяната или саботирани поради неможене и некадърност. Не мога да преценя какво е точно, или в комбинация от двете. Дали поради липсата на знание или въображение, или от обикновена наглост обаче, някои промянаджи нагло си ги приписват в техната програма, си ги присвояват по изключително арогантен начин, но най-вероятно това е нормално, когато кражбата ти е втора природа, каквото виждаме като представителство и в тяхната листа. Проектите на община Варна, вие добре ги познавате всъщност, това са приоритети, които сме извели, които отварят града към морето, свързват бизнеса с науката и иновациите. Са 6 основни проекта, а именно довършването на автомагистрала Хемус, довършването на т.е. започването на строителството и изграждането на автомагистрала Черноморе. Това непосредствено е свързано с изграждането и на втори мост на Тезерото. Напомням, че тези два проекта бяха спряни, т.е. Хемус беше спряна за автомагистрала Черноморе. Естествено, веднага бяха спряни всичките процедури, които бяхме започнали. Това всичкото обаче означава, че няма втори мост, т.е. работата по него въобще, нали, не е и започвала. Това също така означава, че няма работа по индустриалната зона. Новата индустриална зона, която изграждаме съвместно с община Аксаково. Петият проект, по който се ангажираме да работим, е изграждане на леката железница до новата индустриална зона, която да свързва града, летището, новата индустриална зона, което включва и разширяването на булевард Цар Освободител, така както направихме с булевард Левски. Това ще е следващата основна пътна артерия в града, която радикално ще реши темата с трафика в града ни. Доставка на новите 60 електробуса, подобряване на чистотата на въздуха, обновяването на автопарка на градския транспорт в града. И тези проекти, добре знаете, не са нито голи приказки, нито предизборни обещания. Това са конкретни решения за развитието на града ни, с конкретни срокове и конкретно финансиране. И всъщност готов е и общинският план за интегрирано развитие на Варна с 10 годишен хоризонт. Този план, вие сте добре запознати с него, включва над 290 проекта с над 460 обекта в тези проекти с инвестиции за над 2,8 милиарда лева. За целта обаче, за да може всичкото това да се реализира, защото ние сме се подготвили, знаеме и как да го направим, е нужна стабилна държава, компетентно управление, които да гарантират всъщност реализацията на тези проекти. Защото ние искаме да превърнем Варна в зелен град с кръгова икономика и с най-високото качество на живота за всеки един от гражданите на града ни в страната. Убеден съм, че този отбор, който ви представяме днес, ще направи именно това. А сега за мен е истинска чест и удоволствие да дам думата на водача на отбора, с който ще спечелим предстоящите парламентарни избори, господин Митов. Благодаря, господин Портник. Благодаря на колегите от цялата листа. Виждате, колеги, подготвени хора, професионално реализирани, които се радват на обществено доверие, които се радват на уважението на своята общност. И аз съм убеден, че с тази листа варненци ще разпознаят ГЕРБ като политическата партия, която може не просто да допринесе за развитието на региона, Варненски регион, но и на цяла България. Тръгваме в кампанията с самочувствието на политическата партия, която може да решава кризи, знае как. Наясно сме с
тежкото състояние, в което се намира държавата в момента. И знаем, че много бързо можем да решим няколко животрептящи за нашето общество проблеми, а именно да се намали цената на електрическата енергия за потребителите и за бизнеса. Знаете в какво тежко състояние се намира бизнеса в момента. Аз не съм чул един от големите производители в България, който да не е на ръба на оцеляването. Големи предприятия, големи заводи са пред затваряне. Аз не знам дали си даваме сметка колко е тежка ситуация. Готови сме и знаем как да осигурим газ на нормални, на прилични цени, така че в крайна сметка бизнеса да е конкурентоспособен. Същото важи и за горивата. Излишно надутите цени на горивата трябва да бъдат регулирани, така че да не тежат както на българския бизнес, така и на всеки един български граждан. Другата кауза, с която аз лично съм се ангажирал, е нещо, което от години си говорим, как трябва да помагаме на младите хора. Сега, ние като партия с консервативен, дясноцентристски профил сме убедени, това ни е записано и в учредителните документи, че за нас семейството е основна единица в конструкцията на обществените взаимоотношения. И за да подпомогнем младите семейства, аз лично се ангажирам да разработим законопроект, с който да се учреди държавен фонд за подпомагане на млади семейства при закупуване на първо жилище. Разбира се, параметрите ще ви коментираме, това ще си стане част от политическия дебат, но ако искаме младите хора да остават в България, а не да ходят по чужбините, да спестяват пари, за да си купят жилище тук, трябва да направим всичко възможно, така че да подпомагаме новосъздадените млади семейства, така че да могат да си закупят първото жилище, в което да се отделят, да поемат отговорност за децата, които ще се появят в последствие. Това е едно от важните, лично за мен, неща и каузи. И това е обращението ми към младите хора и към техните родители. Всички знаем до каква степен е важно в момента да се опитаме да подпомогнем младите семейства и, разбира се, това влияе върху демографията на българското общество. Автомагистрала Хемус. Господин Портник спомена, аз ще повторя. Инфраструктурните проекти, които трябваше да бъдат завършени, бяха блокирани от правителството на така наречената промяна. Тя не е така наречена, тя е промяна, ама за към по-лошо. Това е проблем. Където е пътя, където е пристанището, където е летището, там са хората. Където са хората, там е икономиката. Там са инвестициите. Варна, морската ни столица, е все още откъсната от Северна България. Няма магистрала. Няма магистрала до Бургас, няма магистрала до София, която да свързва цяла Северна България. Това не може да продължава така. И всички измислици, на които се наслушахме в предишните кампании, мисля, че всички се убедиха, че са били тенденциозни, откровени глупости. Проверяваха и накрая никой нищо не откри. Накрая АПИ каза, няма нарушение при строежа на автомагистрала Хемус. Е, затова ли година и половина, че близо две години вече ще станат, цялата работа по автомагистрала Хемус е спряна. Затова ли варненци все още нямат магистрала? Заради измислиците на едни хора, които ни обещаваха 8 милиарда. Помните ли го това в миналата кампания? 8 милиарда са били крадели всяка година от бюджета. Къде са, господа и дами, тия 8 милиарда? Междувременно поскъпна всичко в пъти. А междувременно Асен Василев предлага бюджети, които помпат инфлацията. Аз разбирам с какви теории икономически се е абсорбирал, само че той не си дава сметка, че българската икономика, тия икономически теории в нашите условия, те са неприложими.
Отдалечиха ни от еврозоната. Това е другия момент, който е много важен за българската икономика, за българската банкова система. Еврозона. Каквото и да си говорим, еврозоната е котвата на стабилността и на макроекономическата, а и в последствие на микроекономическата стабилност на българската икономика. Натам трябва да вървим. И ние се оказва, че сме единствените в България, които можем да гарантираме влизането в еврозоната. Хърватия беше след нас, а вече са членове на еврозоната. Промяната и това провали. И това успяха да провалят. И какво ли не? Затова тръгваме с ясно послание към българските граждани. Аз не знам дали на хората трябва да им се обяснява къде са се провалили от промяната и от БСП, и от Демократична България. Така, левите коалиции, левите в България все още не са се научили да управляват. Не знам дали трябва да им обясняваме къде са или просто хората го виждат ежедневно по джоба си. Усещат инфлацията, усещат високите цени на електричеството, на горивата, на газа. Това, което трябва да кажем на хората е как ще решим тия проблеми. А ние решение има. Тепърва ще ви представяме и програмата си. В кампанията ще се съберем отново, ще коментираме. Аз много си държа на тая кауза, която ви споменах за подпомагане на младите семейства пред закупуване на първо жилище. И от тук нататък ще вървим напред. Да се надяваме, че държавата не е счупена до степен такава, че да ни забави много, когато трябва да предприемем мерки, за да я поправим. Но хората си дават вече сметка, че така не може да продължава повече. И че станаха свидетели на измама. И от сутрин до вечер пак продължават по същия начин. Съдебната реформа. Толкова много се говореше за нея от страна на нашите опоненти. Дойдоха, в парламента направиха комисия за конституционни промени. Едно заседание не е имала тая комисия. Нито едно. Съдебната реформа при тях се изчерпва да сменим Пешо с Гошо. Това има съдебната реформа на тях. Да, не, ма, българската съдебна система има реални проблеми. Бързината на правосъдието, начина по който функционира йерархично. Ще говорим и за контрола върху главния прокурор. Има си механизми, разбира се, знаем много добре какви са проблемите. Те са подготвяни за решаване от ГЕРБ още преди април миналата година. И в момента, ако гражданите ни се доверят, аз съм убеден, че можем да направим холистична, цялостно свързана съдебна реформа, която да промени както начина, по който образуваме юристи, така и начина, по който функционира следствието, прокуратурата и стигнем и до съда. Но разумни, ясни мерки, които подобряват начина, по който функционира съдебната система. А не влизане с тоягата и чупен. Защото те така си представяха реформата. И това се опитаха и да направят. Така, да не отнемам повече време, вие може би имате и въпроси. Имате ли въпроси, колеги? Всичко ясно. Имаме отговори. Отговорите са тук, прави сте. Така е. И тепърва, разбира се, ще се виждаме и ще си говорим. Да ви пожелая хубав ден. Да благодаря на всички колеги от листата, че се включиха. И да пожелая на всички ни ползотворна и успешна кампания. Много ви благодаря, че се отзовахте.